Уважаеми зрители, друга тема. От няколко дена един скандал е в центъра на вниманието. Наистина доста изненадващ за мен, но то така е с скандалите, те са изненадващи. Въпросът скандала е с откраднатата козметика от бившия посланник и бивш политик Елена Поптодорова. Какво точно е станало, аз все още не знам. Едни му викат така, други му викат иначе, а тя сигурно ще каже нещо трето. Нека да го чуем. Добър вечер, госпожо Поптодорова. Добър вечер, господин Трифонов. Какво се случи? Сега, какво толкова се е случило, Трифонов? За първ път ли чувате политик да краде? Но не. Значи, първо, нека ви кажа, че вие не сте политик. Така вие, е. вие сте обикновен така гражданин. Вие така вече не сте политик. Бяхте политик. След това бяхте посланник на България в Съединените американски щати. Сега вече не сте нито политик, нито посланник. Вие сте обикновен човек. Прекрасно. Как сте запознати с моята биография? Ами, прав сте. Но старите навици остават за цял живот. Ама добре. Защо откраднахте? Кажете. Вижте, това не е кражба. А, ние какво си е? Взимаме. Просто си взимаме. Тия парфюми нали ги правят за хората? Ами за хората, ама те се купуват. Още повече. Защо съм откраднала? Защо съм откраднала? Вижте, всяка жена иска да бъде красива, а в моето положение искам да съм два пъти по-красива. Добре, какво се случи всъщност? Бихте ли разказали? Защото аз, когато чух тая новина, и предполагам, като на всеки човек му стана неприятно. Кажете, какво точно се случи? Бихте ли казали? Нищо особено. Просто се разсеях. Забравих да платя. Добре, що не забравихте да ги вземете тия неща, ми забравихте да платите? Чак толкова просто не съм сега, моля ви се. Поне малко не ви ли е срам сега от цялата тази история? Не, вижте. Как не? Аз съм дълбоко религиозен човек. Какво значи дълбоко религиозен? Много дълбоко религиозен. Много дълбоко. И в Библията пише, едната ръка да не знае какво прави другата. И аз така. Дясната ръка държеше телефона, откъде да знае какво прави лявата ръка. Между другото, искам да ви кажа, че хубави неща има във вашата гримьорна, господин Трифонов. Аз съм просто много впечатлена. Ето едно хубаво кренче си намерих тук. Ето имам разни гримчета, които ви сте ги платили. Знам, добре, престанете ви сте ги платили сега неща. Ето това е, какво е това? Това е брадата на отец на Фарфори. Смятам с нея да ходя вече. Смятам с нея да ходя вече по фри шоповете в политичтата. Госпожо Поптодорова, обещайте повече да не правите така. Това е срамно. Излагате България, разбирате обещавам ли? Обещавам, повече козметика няма да крада, господин Трифонов. Ето, с ръка на сърцето го казвам. Сега съм си харесал едно телевизорче, 60 инча. Как ще го вкарам в чантата, нямам идея. Откъде да взема такава голяма чанта, не знам, ще трябва и нея да крада. Това не е една беля, господин Трифонов. Между другото, само искам малко така да се поразтъпча. Толкова ми харесва вашето студио. Я да видим тук. Здравейте, поправите сега, елате, седнете. Крадете ми микрофона. Как е? Вие сега за един микрофон ли сте, господин Трифонов? Престане. Ме моля ви се, едно време хаваджанката ви открадна пейсмен, нищо не казахте се. Айде, моля ви се. Добре, айде, връщам си ви микрофон, да знам, вие купувате скъпа техника, вземете си го, айде. Да. Няма. Сега, айде, изпейте ме на полицията, господин Трифонов. Не, няма да ви изпеем. Между другото, аз не мога да пея и този микрофон щях да го ползвам за друго, но както и да е, развалихте всичко. Значи, нищо не е в безопасност покрай вас, бе. А, не е така, не е така. За някои неща аз имам алиби. Така ето, ли? Например. Това, дето писаха вчера, нефтохимик открадна победата на Лудогорец. Нямам нищо общо с него. Не съм била в Бургас. Така ли? Наистина ли? Разбира се. Камерите на фри шопа в Софийското летище ще го потвърдят. Между другото, господин Трифонов, вие сте странен човек. Така ли? Да. Защо? Цяло интервю. Цяло интервю направихте тук за едно кремче, за едно това, за едно това. Ами, при Виденов изчезнаха парите от банките, например. При Костов изчезнаха държавните предприятия. Цветан Василев така ви намаза с кремче за КТБ. Сега сме седнали тук да се заяждаме на дребно. И между другото, това, че нямате чорапи, хората знаят, нямам нищо общо. Какво ще правите сега? След това, което се случи, какво ще правите? Това е какви са вашите бъдещи творчески планове. Нещо нали подобно, така? Да, кажете. Ще се отдам на туризъм. Голям свят, летища много. Сега отивам до Корея. Какво искате да ви взема от летището там? Добре, нищо не искам сега. Не ви ли е срам, какъв пример давате на децата, бе? Какво ще им кажете? Айде, сега пак менторствате тук. Какъв стрим е, да? Ами,
нищо няма да им кажа на децата, ще кажа на родителите. Бийте децата, като видите, че почва да приличат на мен.